Песента се казва Ела и оригинално в изпълнение на БТР. Тандема с Борис Керанов основахме миналата година през ноември месец, когато аз реших да се запиша на уроци по пеене при госпожа Стефка Денева. И там се запознахме с него и решихме да направим тази песен колективно. Да, много година първоначално писах на БТР, на страницата, на Славчо, на Наско и Славчо ни отговори от неговия профил, отговориха ни от на БТР профил, пратиха ни акордите и за което много им благодарим да не спира да бъдат такива каквито са и да ни вдъхновяват. Аранжиментът е наш, опитахме се да я пригодим за настоящата обстановка и да я направим в по-акустичен вариант. В тази песен даваме себе си, даваме нашата енергия, те си имат тяхна енергия, ние си имаме наша и това се усеща. Нали, ние не се конкурираме по никакъв начин, ние просто сме проводници на тяхното изкуство. Това е изкуство, това е за всички и вдъхновени от тях, естествено, цялата тая емоция се опитваме. Нали. За нас е удоволствие да изпълняваме тази песен. Се надяваме да отворят, нали, да можем да изпълним и на живо, защото е много по-ефектно. С Борис работим по нови песни, акустични, даже оригинални, не само кавари. И за нас ще бъде огромно удоволствие, ако можем да ги споделим с всички вас. Имаме някои неща, които подготвяме като авторски, за там няма срок, но вече имаме и някои проекти, които са по-лесно осъществими. Пак може би да ги наречем кавари на наши български песни, отново за поздрав и да ги осъществим с нашата енергия. Предизвикателство е да се направи такава песен и такъв проект, но за нас е удоволствие и това е главното нещо, което ни мотивира да го правим. Не сме направили още хит, не знам, обаче един ден може би да стане. Ние влагаме сърце и душа в това, което правим. Аз съм много щастлив, че се занимавам с класическа музика вече 12 години. И това ми е дало една страхотна основа на базата, на която мога да продължа да се занимавам и с поп-музика и с други видове и жанрове. Поп-музиката е изключително интересна за мен и в момента мисля да концентрирам своите сили и енергия в тази насока. И аранжиментите ще се опитвам да ги правя по възможно най-добрия начин с уменията, които имам, които са придобити от класическата музика.